впечатлен. Първо искам да кажа, съм много голямо удоволствие изпитах да работя с такъв прекрасен екип като Hyundai. Те ми предоставиха възможността да карам на 16 години състезателен автомобил, което едва ли щеше да бъде възможно. Това наистина е нещо голямо предизвикателство за мен, тъй като в началото бях карал единствено картинг на писта. Там започнах развитието си доста бързо, тъй като пистата за който и минаваш няколко пъти за една тренировъчна сесия, може да ги научиш много по-лесно. А в ралито единствено за който и минаваш два пъти на познанието. Много е важно да си ги опишеш правилно, което в началото беше доста трудно за мен, тъй като нямах добра преценка. И на първото рали нямах и време да си направя собствени записки. Карах с записките, които беше направил моят опитен навигатор Добрин Борисов с Тихомир. Началото бях наистина много назад от другите пилоти, тъй като нямах абсолютно никакъв опит. Постепенно започнах да се развивам. Накрая започнах сам да справя записки. В Шумен мисля, че бяха доста добри, тъй като там показах доста високо темпо. На последно състезание видях къде са ми грешките, къде трябва да работя на година. Като цяло съм доволен, тъй като завърших всичките състезания без нито един инцидент, което е най-важното в момента за мен. Натрупам състезателни километри. Запознах се с много нови хора. Колегите ми са отлични пилоти. Те са много по-добри от мен, което е голям плюс за мен специално, тъй като те задават темпото. Аз трябва да се старая да ги настигам. И за до година вече мисля, че трябва да наблегна сериозно тренировките, да започна да давам по-добри времена, да правим страхотни битки на по-малко от секунда на етап един от друг.